И двата отбора играха добре. Убеден съм, че и двата отбора имат по-голям потенциал. Защо Левски не могат да ви бие? Целият минал сезон сега продължава да не могат. Сигурно, защото сме малко по-добри. Влязахте отново в Юрокъп, две години пропуснахте едната, сами взехте това решение. Нищо няма да кажа. Нищо няма да кажа. А ще вземете ли нов играч за следващата мач? Дано да тръгнем добре. И такъв вариант съществува. Ще кажа ли къде ще играете? В новата зала или в университет? Да, в Арена Армеец. Да. Това е сигурно? Абсолютно. Мисля, че залата е достойна за такива мачове. И дай Боже да ни носи и победи. Искат ли от вас спорттехническия щаб нов играч? Не ви чух. Искат ли от вас спорттехническия щаб нов играч, бюджет за нов баскетболист? Не съм говорил, още такива условия не са поставени, но имаме такава договорка да се наблюдават. Ще видим и локаута как се развива. Имахте изисквания не, но през лятото говорите за повече българи в отбора. Харесва ли сега тази селекция с тези играчи? Аз продължавам да твърда, че без български играчи български баскетбол не може да се развива. За съжаление, амбицията за класация в Европа ни потиква да взимаме и чужди играчи, но имам категоричното мнение, че български играчи трябва да има максимално в отбора. И то млади. Гледайки първото издание на дербито, мислите ли, че тази година ще бъде по-интересно или пак около? Аз ви казвам, аз харесах и Левски. Добър отбор са направили, несъмнено. Трябва да се уважава противника. Показаха добра игра. Имаха своите шансове за победа на един етап. Но мисля, че при нас опита, рутината, тези 10 години, които сме на върха, си дават значението и отбора ни наистина е силен. Малки ви си хареса ли баскетбол? Изгуба някъде тук. Ми да, 1,7 м на 3 години, вече готов баскетболист. Благодаря ви.